Цената на книгата. Книгата, честно казано, ми се стори малко скъпичка в началото, още като я поръчах, но пък мислех, че ще дойде и ще бъде с твърди корици. Тази книга струва 35 лева. И може би да, и вие ще си кажете, 35 лева е прекалено скъпо за една книга, която независимо, че е с цветни страници, че е на много добра хартия, не е обаче с твърди корици, но помислете си за следното. Пълно е онлайн вече с всевъзможни видео и не видео курсове, които ви примамват и ви приканват, че ще ви обучат за всичко най-добро в социалните мрежи, практики, как да си развиете каналите. И всеки един такъв курс струва много повече от 35 лева. Какъв е смисъла да дадете 200, 300, 500 лева за онлайн курс, когато може да дадете само 35 лева, да си поръчате, да си купите тази книга и да се запознаете с базови